организация, която много силно се занимава с младежко предприемачество в България. И точно това ще си говорим сега. Be or not to be. Ще го бъде ли, няма ли да го бъде? Ще има ли предприемачество? Има ли потенциал за предприемачество в България или не? Събрали сме се много интересна комисия да говорим за това. Това е Любен Белов, дългогодишен опит в предприемачеството и един от основателите на Launch Hub, един от инвестмент фондовете в момента, стартиращи в България. Добре. Така, след това е Дилян Димитров с дългогодишен опит в инвестициите и представител на Eleven фонда, другия също инвестмент фонд в България в момента току-що започващ. Мартин Линков от Стартъп фондацията, която също от много дълго време се занимава и работи за предприемачеството в България с много голям успех. Скоро им предстои голямото събитие Стартъп Уикенд. Не го изпускайте. И Цветелина Тенева, тя е там, може да видите. Също много активно действаща в сферата на предприемачеството, част от предприемачески институт Cisco и с много активно развитие и действащи обучения за млади предприемачи, които имат идея да развият нещо, но имат нужда от малко помощ и знания какво да направят. Сега да почваме. Има няколко минути дащите гости да обяснят предприемачеството в България и с какво занимават. Здравейте, аз съм Любен и това всъщност, което тук мога да кажа, че не просто се занимавам с предприемачество, аз никога не съм работил и една минута за някого. Сега съм на 42 години, значи помислете се за колко дълго време става дума. Така че малко противоречиво, може би в форум Кариера в България, където големите компании отдолу седят и ви ухажват, да отидете и да работите за тях. Те, както всички знаем, са много умни и знаят да правят правилните неща. Малко противоречиво, ние тук очевидно ще ви говорим, че има и един друг път, който очевидно ние сме избрали и много силно препоръчваме, а именно пътя да направите нещата сами, с двете си ръце, много често удряйки се в стената от среща и много често не желаяйки да станете сутрин за работа, но се налага и ако искате да бъдете предприемачи, това са някакви неща, които много често могат да ви се случат. Да не казвам, че ще бъдат предимно такива моментите. Нали. От друга страна обаче, така да се каже, аз ще извинявам предварително за чудиците, които използвам, това е много rewarding, възнаграждаваща дейност. Винаги може да видите резултата, който до голяма степен зависи от вас лично и от вашия екип. Малко история. Преди всичките неща, които в момента правим с Launch Hub, който е един от двата фонда по Джереми, пример за публично-частно партньорство за подпомагане на предприемачеството в България. Аз съм правил 10 години най-успешната интернет компания в България, NetInfo. Познавате всички, АБВ, Vivox, Синоптик, Вести и така нататък. Която заедно с моя партньор Виктор Пен създадохме през 1998 година с инвестиция от джобовете си на стойност по $15 000 от всеки. И след всичките ups and downs, през които минахме, я продадохме за 28 милиона евро през 2008 година. Тоест, това, което искам да кажа е, че да, идва с цената на този успех, нали, комерциален, идва с цената на всичките неща, за които преди малко казахме. Блъскането на стената и желанието да станеш за работа. Това е едната част на нещата. Другата част на нещата, което казах е, че винаги човек може да види конкретния резултат от своите усилия. Във всеки един момент, в който нещата зависят до голяма степен от тебе,
ти взимаш едно решение, дали ще е правилно или няма да е правилно, но виждаш много ясен резултат и можеш винаги всяко твое действие да донесе до следващия резултат. Значи може да минеш през този learning loop, в който виждаш, че с нещо си объркал и можеш ти, като предприемач, сам от тебе зависят нещата да го промениш. Така че това е, което искам така да кажа за себе си. Едно единствено нещо, като говорим за кариери в България, възможни ли са? Да, възможни са. Аз съм много щастлив, че в всичките венчърс, които съм правил през тези години и съм имал участие, сме имали много хора, които са се върнали от чужбина, за да правят неща, които са добри за тях тук. Тоест, ако трябва да разделим пътя ви, че можете да отидете в една компания или да правите някакъв частен бизнес, има още една възможност. Да отидете навън и да останете тук. Възможно е да направите избора правилния, да дойдете тук, а пък има хора, и аз съм виждал много такива, които се връщат обратно. Горд съм да представя тук последния ми такъв успех. Уча се, в който инвестирахме. Дарин ще зареже докторантурата си в Белгия, за да се върне и да промени образованието в България. Така че отново, извинявам се за чуждицата, strongly encourage, изберете предприемачеството и то в България. Здравейте, аз съм Дилян и съм един от основателите на другия фонд, който се занимава с инвестиране в стратегически компании, Eleven. За разлика от Любо, аз не съм предприемач по дейност до сега. След 10 години аз се занимавам с дялови инвестиции в България. Като това, което правихме като инвестиции, са от порядъка на 10 милиона евро и нагоре. Така че до този момент аз нямах поглед, докато започнахме да работим с Eleven, нямах поглед върху предприемачеството от гледна точка на стартиране на компания от нулата и изграждане на някакъв бизнес. Винаги, когато сме инвестирали, този въпрос никога не е стоял как е стартирал тази компания, той човек как е стигнал до решение да започне компания, да стартира собствен бизнес, да инвестира собствени пари, време, усилия, за да може сега да стигнем до разговори и преговори с него, които са на стойност 10 милиони евро като оценка на компанията. Много приятно се изненадах. Когато започнахме да работим с Елена, знаехме, че в района и в България има голям потенциал и има много млади хора, които имат идеи. Някои от тях ги реализират, някои от тях много успешно. Примерът до мен интересен. Други от тях просто си остават с идеите без да направят първата стъпка към реализацията. Бяхме изключително приятно изненадани това колко много и колко добри идеи дойдоха в нашата програма. Всъщност ние стартирахме този понеделник, така че още сме в самото начало. Но въпросът за предприемачеството, той винаги е, както и Любо каза, има два избора всеки един от нас, дали да работи за някого или да стартира своята си компания. Той така много силно поощри предприемачеството. Нека да ви кажа нещо, предприемачеството не е лесна работа. Предприемачеството не е работа от 9 до 6. Тя е 24 часа на ден и има моменти, в които предприемачеството е изключително болезнено. Така че в момента средата в България е страхотна, човек да е предприемач. Но не всички, които стартират сега, ще са успешни. Това е на всяко дете. Не че обезкуражавам някого да започне да прави компания и да започне да мисли за собствен бизнес и за създаване на нещо такова. Напротив, просто искам да кажа, че не всичко е цветя и рози. Но въпреки това и ние и LaunchHub сме тук, създаваме някаква екосистема, която да може да подкрепи по възможно най-добрия начин хората, които искат да станат предприемачи. И нашата задача, поне моето виждане за това, което се опитваме да направим, е България да стане един център за предприемачество в региона. Преди малко имаше едно интервю с президента. Не се състоя на такива идеи. И наистина в момента много институции в България работят именно в тази насока. Така че ако някой иска да става предприемач, сега е най-доброто време да го направи. И България е може би най-доброто място в цялата държава.
Здравейте, аз съм Мартин и много ми е трудно да говоря за себе си. Затова може би само ще кажа, че ако искате да сте предприемачи, трябва да се научите да носите по няколко шапки. И това, което каза Любен в началото, че няма да имате шефове, не е така. Примерно, колко години имаше? Аз бяха шеф, съгласен съм. Прав си. Тоест, Любен е имал между 6 милиона, 3 милиона. Айде, тоест ще имате най-тежките възможни шефове, което ще резултира в това, че предприемачеството няма да работа от 7 до 5, защото когато ви изчупен сървъра, не подавате реклама и няма какво да платите заплати, така че отивате на работа, правите сървъра, 7 милиона клиенти са хепи и имате с какво да платите на разработчиците, за да не се чупи отново. Започвам с шапките. Ако тръгнете по този път, няма да имате титул. Особено пък CEO, забравете. В смисъл, имате един ден ще карате хора, на другия най-вероятно ще го няма, защото те ще се работят от 9 до 5. На следващия ден ще трябва да научите много бързо някакъв програмен език или как да маркетирате продукта, защото просто сте трима човека и няма кой да го прави. Какво ми беше темата на предното бионото био? Аз не го разбрах така дали ще бъде предприемачество в България, разбрах го дали, то според мен никога няма мирал, дали е по-добър избор тук да стартирате или да стартирате навън. Аз като представител на моя първи стартъп, за който работих, Fadit, за инвестиция от смея да го нарека първия така ясно, публично обявил се Venture фонд, Smebek. Това беше през 2008, т.е. 4 години. Сега правим къде е по-успешно едно друго начинание, което се финансира от Eleven. И мога да ви кажа, че за 4 години средата много се промени. Случиха се много неща. България вече е много силно присъства на картата. Има много събития, много хора от вероятно сте чували подобни организации, SeedCamp, различни фондове, различни организации на Запад започват да обръщат поглед насам по редица причини. Талант, по-ефтина цена на стартиране, това, че може от тук да се стартира нещо, което да има глобален ефект. Така че, ако се чудите, изобщо не се замислите. Стартирате докато ще са млади, докато нямате деца, докато сега дори не ви губят времето из казарма. Колкото по-рано стартирате и се проваляте и се учите да сте горди с това, толкова по-рано ще станете шампиони. Аз всичко си обяснявам с метафори от спорта. Ако искате да станете Марк Зукербърг, то той е Юсейн Болт. Тоест, вие трябва да тренирате супер много. Юсейн Болт тренира супер много, всеки ден. Значи вие трябва да тренирате всеки ден до още един, за да го биете. Тоест, това е да сте предприемач. Не може да мечтаете как ще направите следващата успешна компания и следващия Фейсбук и да спите до 10. Това е абсурд. Вие ще повече да спите, спете си и си ходете на работа от 10. Но ако искате действително да сте успешни, трябва да се научите на много жертви. Трябва да наемате хора, които ще бъдат на пъти по-високи заплати от вас, за вие ще сте им шефове и убедително да им казвате какво да правят. Няма да имате заплата месец наред, най-вероятно, но това всичко ще е в името на един успех. Най-вероятно не успех след време, но до успех ще е много, ще изплати всички неуспехи и може да се обърнете назад и да кажете като Одисей, пътуването се продължи. Това е нас. Здравейте, Светлина Делева от Бизнес институт. Нямаме кратък организационен диалог. Първо да се извиня много на всички вас, че се забавих. Не
поради неуважение към събитието и инициативата и вас, напротив, ние сме силно ангажирани с това и не само заради каузата, заради конкретна личност като Бойко, с които сме свързани още при нас. И така, на темата за предприемачество в България. На риторичен въпрос дали ще го бъде или няма да го бъде, абсолютно съгласен съм с това, което каза Мартин. Той е неизбежен, че ще го бъде. Има една много ясна причина. Всеки човек е предприемчив. Помислете си, ако не бяхме предприемчиви, просто този човешки род нямаше да го има. Така че ние сме предприемчиви. И това е неразделна част от нашия живот. Някои от нас го разбират по-рано, обръщайки към себе си, други по-късно, когато вече има деца. Но това е част от нашата природа. Така че изборът тук е дали да обърнем внимание на тази част от себе си, да я развием и да я направим, да я превърнем в професия, в свое основно занимание, а не просто в част от своя характер. Така че на темата ще бъде или не твърдо да, то е ясно. Оттам нататък предприемачеството е предизвикателство. И всяка поезия, ентусиазъм и дух, който изисква предприемачеството, които са неизбежни. Защото за да скочиш от ръба, трябва да имаш дух, трябва да върви паралелно и с реализъм. И тук наистина благодаря на тези, които говорят за мен, няма гаранция за успех. И може би наистина провалите са повече. Но част от това да си предприемчив и да си предприемач, изключително важна част е как гледаш на провалите. Ако провала за теб е урок, от който ти ставаш по-силен, ти си предприемач. Без това не може. Така че доза реализъм, правилно отношение към провалите, със сигурност са абсолютно нужни на всеки, който желая да тръгне по тази пътека. По-лесно е, когато нямаш деца. Така е. Потвърждавам, при мен понеже се случи след първото, това мога да кажа, но както каза един от гостговорителите в нашите курсове стартиране на бизнес, Васко Терезиев, защото точно за децата го попитаха, и той каза, вижте, когато нямаш семейство деца, наистина е по-лесно. Когато ги имаш, не е невъзможно. Просто играта е друга. Трябва да си малко по-внимателен с баланс. Така че ако имате семейство деца, моля ви, не се отказвайте. Живи сме, просперираме и тези, които сме го направили по-късно. Ако трябва да обърна внимание на обективни характеристики за условия за предприемачество в България, нещо конкретно, ясно, в по-ясен бизнес аспект. България е добро място за предприемачество. Ако адресирате локалния пазар, вие сами знаете и след малко замислене ще откриете много такива примери, че на българския пазар има много ниши, които са недоразвити. Това не е лошо, това е чудесно. Има ли проблем, значи има възможност. Това са възможности за бизнес. Освен това, България е едно много добро място, в което тук да правите неща, които да продавате навън. Защо? Защото ние сме добре образовани, окей, може би не най-добре на света, но достатъчно добре, прилично работливи, окей, може би не най-работливите на света, но достатъчно работливи, интелигентни. И това е много добра предпоставка да създаваме добри конкурентни продукти, които да намират своята реализация навън. А пазарът навън е голям. Така че, ако въпросът е дали тук да сте предприемачи или навън, това е един много ясен бизнес аргумент, ще го правите тук. И не на последно място, тук сте си у дома. Тук познавате хора, тук познавате средата. Ако имате по-голям шанс някъде да направите добра организация, която да прави добър конкурентен продукт в глобален аспект, то вярвам, че по-големия шанс е тук. Аз мога много да кажа по темата, но мисля, че с това бих изчерпала въпроса. Много благодаря за вниманието. Сега може да почнем с въпроси, но преди това аз имам един конкретен въпрос, тъй като форума е за хора, които са учили в чужбина, били са в чужбина дълго време и може би няма толкова
ясна представа какво се е случвало последните години в България в сферата на предприемачеството. Ние го наблюдаваме от известно време и може би е хубаво да кажем през погледа на всеки един от вас какво се е случило последните години в сферата на предприемачеството в България. Да, ако ми позволиш само да допълня въпроса, да обяснях, защото можете да е същия си позволявам да изпревари публиката при организирането на форума. Защото аз съм един от организаторите, който предлагах. При организирането на форума това беше един от проблемите, с които се сблъскахме. Много хора от чужбина, буквално мненията за България са от Лосан на Дунавско ниво. Ужасно много хора са разочаровани от България, като споменеш, че България, бизнес, предприемачество и всички казват, това е пълен абсурд, за какво ми говорите, нали? Изобщо не искат дори да си помислят. За нас едното е първо, че нали, липсват тези примери, които се надявам сега да кажете, т.е. тази информация изобщо не достига навън. Но какво бихте казали на хората, които ежедневно се сблъскват с някакви проблеми, които не трябва да се сблъскват, нали? Естествено твърдят, че в другите държави такива неща не се случват. Корупция и така нататък. Естествено те се случват навсякъде. Но и ми се иска примери и някаква така повече положителна гледна точка за това, че наистина, вие казвате, може да се случва, но искам да видя нещо конкретно, да кажете, че се случва, въпреки всичко. Мерси. Аз съм пушил 20 години, отказах цигарите и съм краен непушач. 99-та година и 98-та, като ходихме в Огилви или в МТЛ на среща, всички си вадеха цигарите и ги слагаха на масата. И това беше стандарта. Постепенно тия неща изчезнаха. Тоест, това е един пример за следното нещо. Много неща се променят в България. Нивото на правене на бизнес определено се повишава. Съвсем различни, според мен, са вече стандартите. Да, тук не сме толкова добри в Customer Development или в Customer Creation, по мое мнение. В US, в Silicon Valley, ако отидеш, там са богове в това отношение. Но нещата се променят. Това е едно от нещата. Второто нещо е, малко или много, средата е различна, има нетърпимост към правенето на нещата по ония начин. Нали, с кикбек или нещо подобно. Това нещо, не казвам, че го няма, но вече е малко или много в голяма част минало. Цвети беше много права, като каза, това е мястото, където можеш да направиш прототипа си. И след това да отидеш. И това не сме го измислили ние. Ако погледнем Spotify, те отидоха в своя собствен пазар Швеция, оттам отидоха в Скандинавия, оттам отидоха в UK и след това отидоха в US. Тоест, възможността да го направиш тук, това нещо, този Customer Development, нали, е на безумно ниска цена. Тоест, като цяло, средата, според мен е тотално променена от момента, в който аз започнах да работя с големите компании. Мога да смея да твърдя, че всички големи компании в България съм ги обходил, за да им продавам реклама. Така че нещата са коренно различни от това, което ми се е случило през 1998 година и сега. Нивото е съвсем различно в бизнесите като цяло. Тоест, това, което искам да кажа е, че има много голяма възможност да го направите по правилния начин, вашия продукт. Изобщо бизнесът да го създадете по правилния начин, на цена, която е много по-ниска, отколкото навсякъде другаде, с възможност да отидете на големия пазар, с възможността да получите финансиране от Eleven и от Launchpad, с възможността ние да ви помогнем, защото ние сме на едно телефонно обаждане до всеки човек. Ако аз не познавам някой, познавам някой, който познава някой. Така че можем да помогнем с не да ви свършим работата и да ви направим някаква нечестна сделка. Обаче ако ти трябва да отидеш и да изтестваш какво прави твоя видеопродукт и той до каква степен е приложим и можеш да направиш сделка с BTV, да им вземеш съдържанието, просто ще ти дам телефона, ще отидеш и ще го разбереш това нещо. А няма да отидеш по трудния начин, да отидеш в, примерно, някаква компания, в която никога в US, нали, смисъл не се случва по този начин. Тоест, възможността за валидация тук е абсолютно реална, на ниска цена и по правилния начин могат да се направят нещата. Ти какво казах, че си видял последно в България?
Хора да не пушат. Аз виждам хора, които спират на пешеходни пътеки. Не, ако трябва да започнем за въпроса за средата и ако трябва да го сложим на положителната нота, защото може да казвате е положително. Няколко неща. Преди една седмица излезе една класация, в която България е скочила 12 места в световната класация по конкурентоспособност. Което не е случайно. Аз регистрирах компания преди 3 месеца, без да се наложи да отида до нито една държавна институция. Не съм ходил до данъчната служба да си платя данъците от няколко години. Цената на регистрацията на една компания е 82 лева, ако някой знае какво да направи. В момента средата данъците са четвъртите най-ниски в Европа, като съберем всички социални осигуровки и така нататък неща, които се плащат. Цената за правене на бизнес е изключително ниска в момента. За стартиране на бизнес. Така че аз ще подкрепя това, което в момента така другата тема, да стартираш бизнес в България в момента е страхотно място. Толкова все още е сравнително ефтин, интернет е невероятно бърз и все още толкова ефтин. Така че да стартираш компания още повече в информационни технологии или нещо в сектора, в който не изисква кой знае колко тухли и колосан, България е изключително добро място като инфраструктура. Времето е хубаво, земетресенията спряха, така че не виждам въобще какво може да спре някой да стартира компания, ако има желание да го направи. Няма бариери за това, каквито имаше доскоро, 5000 лева капитал за ЕОД и така нататък. Хората за това бяха много пред, не ги инвестираха, не бяха готови да го направят. Дали има още път да се извърви? Има много път да се извърви. Но мисля, че в момента сме на правилната посока. Ще допълня това, което Любо каза. В момента има един ресурс, който има на много малко места в Централна и Източна Европа или въобще в Европа. Има едни пари и има едно ноу-хау. И има една мрежа, аз казах думата екосистема. Тя започва да се гради в момента, но тя основата на тази екосистема се случва сравнително бързо. Има вече някакви хора, някакви организации, които са в центъра на тази екосистема, които са представители на 5 такива различни. Така че в момента в България всеки предприемач е заобиколен от ресурси, които са му необходими и може да ги използва по най-рационалния начин, за да стартира новата си компания. Така че положителните неща са много. Не, че няма отрицателни, не, че няма бюрокрация, не, че няма такива неща, случва се, но нека да го питам така, къде не се случва. Така че пак ще го кажа, България в момента е страхотно място някой да стартира собствен бизнес и да бъде предприемач. Представител на средата семейство питам нещо, Билян. Колко проекти имате, които са почнали на старта и смарт финансирахте на този род? Да. Тоест, в България има достатъчно организации, които се споменават. Едната е стартъп, другата е Старт IT Smart, които посредством регулярните си срещи, сега се поставя във вашата шапка, вие сте се върнали в чужбина, искате да стартирате бизнес, обаче нямате маркетинг човек, програмист, нищо няма, само вие. И записвате се в някаква група във Facebook, просто отивате в университета и виждате навсякъде обявления, плакати, съобщения за поредното събитие, насочено за предприемачи, които са, повярвайте ми, супер награди. Това се въобще будница, като някакви награди на вестниците. Тоест, това е хубаво. Добре е, че има толкова много събития. Добре е, че хора, които не са имали достатъчно добри презентейшн skills, да, разбрахте, не са имали с кой да сте другарче, са намерили такова другарче и са си полирали техните умения на някои от тези събития, което резултира в ултимативното положително нещо, че те са получили финансиране и ще работят върху идеята си, което е страхотно. В смисъл, ето как